вече ми завиди просто. Но видите, не добре, как-то не ми е ясно мен, защото аз не съм влизал просто много време. Happy horsey, ain't no valley low enough. Не хочу на 2 седмици, но ай, 2 седмици не да Time to turn that frown further down. Нека съм факт много беден. Аз има. Макс че. This is Maria. Oh yeah. A bitter dose of reality with a dash of... Ти ще направим джок, точно. Да снямам за себе си. Колко няма да ви кажа. Не, ще ви кажа, няма да ми се подобрява, защото съм малък. Айде, бих това поне. Sweet and sour, candy is my power. Ама не знам. Леонче, чисти. Чисти моето Леонче. Шега с Леон. Така, да видим. We can do this! Hadi mam. Ben şimdi olsun. Tamamen anlayacağım. Ay sen diyorsun. Aa ne yaparsın? Evet lan. Invisibility! Ya oğlum. Untouchable! Yes, ben. Onu da bilmek istiyorum. Evet, тут как скоро правильно. Time to rock! Brown sugar and spice. Ты сел пипа? Не знаю. Утре мога да кача едно видео, в което играя една моя приятелка на Брос. Не, на Roblox мога да играем. На Roblox ще играем. Брос да се кай на кай. Да. Креш 50 астерит и метеорит или какой. Този пак си не. Ама много съм стъп с снайпер, за кой бахме пределно. За кой съм абгидно на 10 ниво някой да му питам. О! Чо? Тази е чо. Hadouken, пис. Вале, умре. Мога да бегам, нали знаеш? Пари му. То спак. Bless your heart. Без харт. Вроде имаме TikTok. Което ще ви направим, защото ще покажа TikTok. Написавайте. Пис. Не, също това ще ле само по-напред. Благодаря за естествено, това да ми даде. Не, така се става да опиша това. Нали да моля да се стискам палци. Епик, окей. Експедаблах, нищо особено.
какво се оправя? Чакай. Ма с клики го и да играм. Моля ви се, обясните. Да се ской, Game on! Let's go! Окей. Ай, по-бързо бей. Е, така не обичам да си играя. Let's do this! Ако ми лаги време на време, да знаете, че ме са оправят. It's go time! Така, това беше моето видео. Надявам се да ви харесал. Оставайте по един палец нагоре, абонирайте си, да, моля ви се. Ай, чао!